БСП! БСП! Още по-силно може и по-добър ритъм! БСП! Скъпи приятели, скъпи социалисти, хора на левицата, честит 122 рожден ден! Честит празник! Преди няколко дни, след като 2000 агресивни протестиращи обсадиха парламента, държаха 120 души заложници, мятаха камъни, потрошиха автобус, търсиха сблъсък с полицията и кръв, ми се обадиха десетки хора и казаха: стига търпяли това безобразие. Искаме да пренесем Бузлуджа в София. Искаме да дойдем там, на жълтите павета, пред президентството. Искаме да отидем пред ГЕРБ. Искаме да отидем пред тези, които злоупотребяват с протестите, които ги нахъсват, които разплащат. Искаме да им кажем, че в България има и друга гледна точка, че те не са цяла България, че никой няма право на монопол. Скъпи приятели, много беше съблазнително да направим това. И ние да блокираме столицата, да изпълним площадите и улиците с хора, но ние сме различни. Ние не търсим агресия, конфронтация и сблъсък с никой наш сънародник. И днес, на 122-я рожден ден на българските социалисти, на съвременната левица в България, нашето место е тук, на Бузлуджа, на тази свещена поляна. Тази година поляната не може да ни събере над 50 000 социалисти. Виждам, че много хора са се изтеглили в гората и тя ги поглъща. Тази сутрин аз минах пред паметниците на Хаджи Димитър и неговите четници, които са отдали своя живот за свободата и независимостта на България. Пред паметника на основоположниците на българската социал-демокрация Димитър Благоев и първите социалисти в нашата родина. Пред паметника на антифашистите, които през Втората световна война изтриха срама от челото на България за това, че страната ни беше хвърлена като съюзник и плячка на фашистска Германия. И днес ние, десетки хиляди български граждани, сме тук. Защо? За да дадем кураж на правителството и на Пламен Орешарски. Така ли е? По-силно! Още по-силно! Благодаря ви и от името на Пламен. Скъпи приятели, винаги, когато сме в радост, сме тук на тази поляна. Винаги, когато сме в дни на изпитания, също сме тук на тази поляна, за да се заредим с енергия, да почувстваме нашата сила, да отправим нашите послания към всички българи. През 1997 година, в времена много тежки за БСП, десетки хиляди дойдоха тук в трудно и мъгливо време. През 2005 година бяхме тук, когато пропадна нашия опит за да сформираме на първо правителство. Помните ли го? Много хора плакаха тогава заради тази несправедливост. Изглеждахме победени, но се изправихме на крака. През 2009 година претърпяхме унизително поражение, тежък урок от българските граждани. Някои мислиха, че с БСП
е свършено. Но пак се изправихме, защото тук всички заедно получаваме вярата, получаваме енергията, получаваме мъдростта на нашите предшественици, получаваме ценностните и духовните ориентири, как да продължим напред. И винаги в диалог намираме пътя, който е добър за страната и верен за българската левица. Ще го направим и този път. Искам да припомня, че 4 години живяхме при един мракобесен режим. Помните ли страха? Всеки се страхуваше. Хората не смееха да си кажат мнението. А днес всеки може и да каже каквото иска и да протестира. Това е свободата, това е демокрацията и тя се върна. Върна се, защото една партия, и тя се казва БСП, 4 години имаше силите и коража да се противопостави на авторитаризма, на олигархията, на задкулисните сделки, на газането на хора, на унищожаването на бизнес и да каже на българите: има и друг път. България трябва да се върне към нормалност. Трябва да има диалог, трябва да има демокрация, трябва да има равни права за бизнеса, трябва да има социални грижи за хората и преодоляване на бедността. Ние поехме ангажимент пред хората на изборите. Ангажимент за промяна. И ние тази промяна ще я реализираме. Днес тези, които протестират, казват: оставка, махайте се. Ние казваме: знаем, че е трудно, но няма да дадем правителството на Пламен Орешарски да стане плячка на задкулисни политически и икономически интереси и реваншизъм. Не на реваншизма. Много години наред, от 90-те до сега, в България са налице политически, икономически и медийни задкулисия и олигархия, които вечно чертаят своите сценарии, които на гърба и за сметка на хората прокарват своите интереси. Същите и близки на тези, които стояха за събитията от януари и февруари 1997. Същите, които създадоха проекта Бойко Борисов. Същите сега казват: ние имаме нови идеи и нови проекти. Могат да ги наричат реформаторски блокове, могат да наричат друго. Махайте се, социалисти. Искат да ни няма. Искат да сме извън властта, а после да ни смажат окончателно. Ще позволим ли този сценарий на задкулисието да се реализира? Давате ли подкрепа на правителството? Казваме ли го на цяла България? По-високо! А така, да ни чуят от този свещен магически връх.